обичам България. Тази пролет цъфваме в ефира, за да събудим онзи трепет, който се появява само когато се върнеш у дома. С два отбора от народа! И двама капитани! Ще има знайни и незнайни герои. Ще има история, музика, кино. Ще има всичко, което ни събира заедно. Аз обичам България! Вижте колко много по BTV. Аз обичам България. А ти? Централната власт да се ангажира с решаването на въпроса с неразплодените не възнамерява да изплаща на общините 100 милиона. Централното командване обяви, че Багдат е